Хайде, Твайлайт! Ще закъснем за фестивала Nightmare Night! Да не си онзи чудат старец от дома за пенсионирани понита в Понивил? Не, аз съм брадатия Старсуърл. Бащата на амниоморфичната магия. Не прочете ли книгата за неизвестната история на еднорозите? Май е нещо важно. Nightmare Night! Дайте ни да хапнем сладки! Здравейте, поните! Страхотни костюми! Честит Nightmare Night, бабо Смит! Трябваше да съм си легнал още преди 5 часа. Пиратът Пипсквик на вашите услуги. За първи път празнувам Nightmare Night. Откакто се премести от Тротингам? Не, това е първият Nightmare Night, който празнувам изобщо. Стига приказки! Времето е сладки! Пинки Пай, не си ли му прехвърлила възрастта? Твърде възрастна за безплатни сладки? Никога! Харесва ли ти? Да, супер костюм. Приличаш на страхотен шантав клоун. Клоун ли? Погледни подгавите на робата ми. Шити се на ръка. Страхотен костюм. Дядка. My little pony, my little pony. Какво е дружба, се питах всеки ден. Вълшебството и ти разкри пред мен. Приключения, забавления, благородна душа и вярно сърце. Добре да правиш. Е лесно, нали? И вълшебство навсякъде цари. Понита мили, всички тук сме приятели добри. Малкото пони. Приятелството е магия. Брадатия Старсуърл е най-важният магиосник от предкласическата епоха. Ура! Създал е над 200 заклинания. В магическата библиотека на Кантерлот има цял рафт кръстен на него. Май трябва да сформирам група, в която да преподавам история на понитата. Сигурно ще им хареса. Как мислиш, Спайк? Да, чудесно. Виж, вече пристигнахме. Да си вземем ли нещо за ядене? Твайлайт, виж какъв улов! Представяш ли си? А после Чирили ни даде още лакомства, нали, Пип? То се знае. После трябваше да изчакаме баба Смит, но... Рейнбоу, това не беше много хубаво. По-весело, старче! Това е най-подходящата вечер в годината за шеги. Виж какво направи с Спайк. Просто една шегичка. Ей, там има още една група. Честит Nightmare Night, Applejack. Здравейте, Спайк и Твайлайт. Готин костюм. Благодаря. Маскирах се като дракон. Тя имаше предвид мен. С тази брада сигурно си някой кънтри певец. Ще се пробвате ли да си извадите ябълка? Благодаря на всички. Добре дошли на фестивала Nightmare Night. Всички малки понита, които събираха лакомства, трябва да последват приятелката ни Зекора, за да чуят легендата за Nightmare Moon. Гласът ти щеше да звучи по-страховито, ако не беше облечена така. Последвайте ме и много скоро ще чуете историята на Nightmare Moon. Слушайте внимателно, дечица малки, да ви разкажа откъде са се взели страховете ви за Nightmare Night, тъй злокобни и мрачни. За Nightmare Moon, от която всички се боят. Всяка година маските надяваме, за да се спасим от пронизващия й поглед. Защото Nightmare Moon иска само едно
Да излапа малките понита на една хапка. Гладна броди тя в небето. Ако поните не види, подминава. Тъй, че ако дойде и всички са се изпокрили, Екуестрия ще бъде в безопасност още една година. Госпожице Зекора, щом обличаме костюми, за да се скрием от Nightmare Moon и да не ни излапа, защо трябва да й даваме от нашите лакомства? Въпрос уместен, приятелю млад. Не бива да ядосваме Nightmare Moon. Щом глада си тя залъже с някоя и друга сладка, няма пак да се завърне и за в час да ви излапа. Бързо, да оставим малко сладки и да изчезваме. Nightmare Moon идва, бягайте! Принцеса Мун! Жители на Понивил, озарихме малкото ви селце с присъствието си, за да се полюбувате на истинската принцеса на нощта. Тя вече не е създанието от кошмарите, а пони, което желая да я обичате и да й се възхищавате. Заедно ще превърнем това ужасно честване в бляскав и пищен пир. Чухте ли? Тя каза, че ще пирува с всички нас. Ще ни излапа! Какво? Не, деца, не. Вече няма защо да се боите от нас. Вашата принцеса иска да чува радостни възгласи, а не писъци на ужас. Госпожо Кметице, вашата принцеса на нощта пристигна. Какво ви става? Щом искате, така да бъде. Дори няма да ви отправим традиционното царско сбогуване. Ще си поговоря с нея. Не говори с нея. Тя е Nightmare Moon. Не. Видях как елементите на хармонията отново я направиха добра. Но явно е трудно да се приспособи, след като отсъствала 1000 години. Принцесо Мун! Здравейте, казвам се... Брадатия Старсуел. Похвален костюм. Дори камбанките са както трябва. Най-сетне някой да разбере костюма ми. Благодаря ви. Дойдох да ви поканя на нашето празненство. Истинското ми име е... Twilight Sparkle. Именно ти отприщи силите на хармонията върху нас и ни отне тъмните сили. И това беше хубаво, нали? Разбира се. Толкова сме щастливи. Не си ли личи? Ами, звучите все едно ми се карате. Но това е традиционният царски глас на Кантерлот. Традиция да говорим, като използваме царското ние и да звучим така грамовно към поданиците си. Това обяснява защо появата ви бе посрещната с толкова боязън. Мисля, че ако мъничко промените подхода си, може да ви посрещнат по-топло. Да променим подхода си? Да не говорите толкова грамовно. Стояхме заключени в продължение на 1000 години. Не сме сигурни дали ще можем. Не се безпокойте, принцесо. Флътършай може да ви даде чудесни насоки. Тя е деликатна и издържана и притежава много мило гласче. Махай се, тук няма сладки. Не приемам гости. Флътършай, аз съм Твайлайт. Наистина си ти. И Nightmare Moon. Nightmare Moon? Изчакайте тук.
Флътършай, нали помниш принцеса Мун? Много ми е приятно. И на мен. Твайлайт спомена за милото ти гостче. Молим те да ни научиш да говорим като теб. Добре, Започваме ли урока? добре, Да поддържаваме ли на гласа ти? добре. Така добре ли е? Да, край на урок. Малко по-тихо, принцесо. Така. Добре ли е? Да, нали, Флътършай? Да, А какво ще кажете сега? Започвате да схващате. Ами, сега. Да, браво на вас. Благодаря ти, драга Флътършай. Нормално звучащия ни глас със сигурност ще спечели сърцата на твоите съселени. Флътършай, скрини! Найтмер Мун е тук! Тя е откраднала гласа на Флътършай, за да не може да пищи докато я изяжда! Не, деца, почакайте! Имах предвид. Не, деца, почакайте! Хайде, принцесо, време е за план Б. Безполезно е. Те никога не са ни харесвали и никога няма да ни харесат. Приятелката ми Еплджак е едно от най-харесваните понита тук. Тя ще ви даде добър съвет. По-внимателно, приятелче. Еплджак, принцесата търси съвет как да се впише в тукашното общество. Да се впише, наистина ли? Тоест, много е лесно. Само трябва да се поотпусне, да бъде позитивна, да поиграе на разни игри, да се позабавлява и такива неща. Да се позабавлявам. За какво забавление говориш? Кажи ни, за какво служат тези неща? Опитайте се да вкарате паяците в мрежата. Ще се справите, принцесо! Това забавление се харесва на вашата принцеса. Има ли други начини да се забавляваме? Стреляйте, принцеса. Това е двойно по-забавно. Защо не извадите ябълка? Тук са най-вкусните ябълки в Еквестрия. Наричай ни... Тоест, мен. Мун, драга Еплджак. Чуйте ме, селени? Всички ме наричайте Мун. Мун! Покажете ми тези ябълки. Да сте виждали Пип? Изгубихме го, докато бягахме от... Найтмер Мун изяжда Пип! Бягайте всички! Помощ! Изяждат ми задните крака! Това е лъжа. Задните ти крака не са изядени, неблагодарен маник такъв. Драги селени, моля ви, не бягайте. Нека заедно се насладим на забавленията. Не ви ли е достатъчно забавно? А какво ще кажете за това? Колко точки получавам? Не бягайте! Вашата принцеса ви заповядва! Стойте на място! Принцесо, не забравяйте да не викате. Не, Твайлайт. Трябва да използваме традиционния царски глас на Кантерлот за онова, което ще кажем. След като избрахте да се боите от своята принцеса вместо да я обичате, а и позорите с това обидно празненство, постановяваме Найтмер Найт да бъде отменен за винаги! Да му се не види, уж всичко потръгна.
Мун беше доволна, всички понита се радваха. А виж ги сега. Но аз исках до година да се маскирам като зомби. Още нищо не е свършило. Какво ще направиш? Онова, което ми се отдава най-добре, ще й преподавам. Принцесо! Остави ме, Твайлайт. Принцесо, съжалявам, че не се получи както искахме, но трябва да ми повярвате. Nightmare Night е един от най-популярните ни празници. Да, пролича си по писъците на децата, когато се разбягаха. Принцесо, не, без писъци и без врясъци-крясъци, ясно? Ясно! Искам да видиш нещо. И ти обещавам, че е безопасно, но в никакъв случай не бива да пищиш. Обещаваш ли? Пинки Пай, нали помниш принцеса Мун? А, водачката на изплашените дечица. Дойде да се помирим ли? Рейнбоу! Тя се е променила, Пинки. Вече не е зла или страшна. И със сигурност не иска да те изяде. Естествено! Знам го! Аз съм голяма почти колкото нея. Как ще ме изяде? Защо тогава продължаваш да бягаш и да пищиш? Понякога е много забавно да си оплашен. Забавно? Пинки Пай, ти си гений! Не, аз съм пиле. Принцесо Мун, най-сетне разбрах защо е толкова трудно да ви харесат. Прости ми, но ще сдържа ентусиазма си. Елате с мен, ще ви обясня всичко по пътя. Леле, не мислех, че първият ми Nightmare Night ще бъде и последният. Ела, малки Пип, не дей да тъжиш. Nightmare Night още не е свършил. Трябва още лакомства да раздадем, за да може Nightmare Moon да пощади живота ни. Да, хайде, малки понита. Какво е Nightmare Night без годишното поднасене на сладки? Не искате Nightmare Moon да ви изяде, нали така? Нали така? Перуката с цветовете на дъгата разваля илюзията. Хайде, дечица, не ви ли звучи забавно? С Богом, Nightmare Night. Завинаги. Жители на Понивил, постъпихте мъдро, като ми поднесохте тези сладки. Доволна съм от даровете ви. Толкова доволна, че може да изям тях вместо вас. Не съм сигурна, че постигнахме това, което възнамеряваше Твайлайт. Само почакайте. Какво да чакам? Да попищят още малко? Принцесо Мун, знам, че повече няма да има Nightmare Night, но може ли поне да дойдете пак до година и да ни изплашите така? Дете, нима искаш да кажеш, че ти харесва да те плаша? Да, много е забавно. Страшно, но забавно. Така ли? Да, Nightmare Night е любимият ми годишен празник. Значи ще трябва отново да върнем Nightmare Night! Еха! Вие сте ми най-любимата принцеса! Хора, тя се съгласи. Видяхте ли, те наистина ви харесват, принцесо? Дали е истина? О, най-прекрасна! Исках да кажа. О, най-прекрасна нощ! Скъпа принцесо, когато ме изпратихте в Понивил, не знаех нищо за приятелството. Тази вечер една пони имаше същия проблем. Вашата сестра, принцеса Мун.
Тя ме научи, че трябва да даряваме приятелството си на другите и да им помогнем да го открият. Цял Понивил научи, че дори някоя пони да изглежда заплашително и даже е страховито, когато му предложиш приятелството си, ще откриеш под външността му съвсем друго пони. И макар костюмът ми на брадатия Стар Свърл да не постигна желания ефект, това се оказа най-хубавият Nightmare Night до сега. Ролите озвучиха актьорите Живка Донева, Нина Костова, Татяна Етимова, Мартин Герасков, Десислава Знаменова. Преводач Живко Тодоров. Тон режисьор Георги Халудов. Режисьор на дублажа Радослав Рачев. Адаптация VMS.